Здравейте! Днес валежите ще обхванат цялата страна и отново ще са значителни по количество. Виждате, почти навсякъде в сила предупредителен оранжев код. Ще се задържи и хладно за края на юни с температури между 20 и 25 градуса, а под 20 градуса ще останат температурите в районите с по-значителни валежи. През нощта срещу петък, главно в западната половина от страната, валежите ще продължат, като значителни ще бъдат в северо-западна България. И край морето ще вали на места значително, ще има и гръмотевични бури. Температурите на въздуха и на морската вода са около 24-25 градуса. И в планините днес ще бъде дъждовно, но много места валежите ще са значителни. Ще духа умерен вятър от изток-юго-изток. Над Западна Европа, както и над Северна Германия, днес ще е предимно слънчево. Над централната част от континента ще бъде дъждовно, като по-обилни ще са валежите в Австрия. Балканите ще останат под влияние на средиземноморския циклон. Ще бъде хладно и дъждовно, като по-обилни ще са валежите в югоизточната половина на полуострова. У нас утре все още има вероятност за локални значителни валежи, но през почивните дни вече дъждът ще понамалее, а и температурите слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!